Хората са готови на всичко за деца. Това е най-големия бизнес в акушерството и гинекологията, ако щете и в цялата медицина. Всяка една жена влага различни неща в своята представа за дете. Правим нещо максимално добро. Не трябва да се правят бебета на всяка цена. Има и такива жени, които искат дете за други неща, за да изпълнят нечие желание, за да държат мъжа до себе си, защото искам да бъда като моята приятелка, която има едно или две деца, защото не искам да съм сама. В западния свят го прилагат без всякакви скруполи, стига да са в състояние да заплатят това, което струва. Задоволява единствено и само собствени потребности. Отричам понятието баба, което може да се отнася за мен. Дори да не стана майка, баба няма да съм. На 5 май 2010 година 62-годишната Красимира Димитрова от Русе става майка за първи път. Жаклин и Мери са родени с операция, тъй като 62-годишната жена получава осложнения, които застрашават живота й. Бебетата тежат 500 и 900 грама при нормално тегло за доносено дете над 2 кг. Не изплакват, защото стадият им на развитие не позволява да дишат самостоятелно. Въпреки риска за живота на бебетата, 62-годишната млада майка е щастлива и събира медии, за да сподели събитието. Отлично се чувствам. Много лесно се реших. Просто исках да имам деца. Реших, че трябва да опитам всичко, за да мога да осъществя тази своя мечта. Неомъжена, без партньор през последните десетилетия, когато вече е на 60, Красимира подава заявление, че иска да осинови кърмаче. Тя искаше нещо, върху което тя да пише, тя да работи, тя да създава. От една страна говореше как иска да бъде полезна на някого, но в същото време прозираше и нейното огромно желание да удовлетвори потребността си на жена. Надежда Петрова е психолог от екипа, дал заключение, че Красимира Димитрова не бива да осиновява бебе, но евентуално с много резерви би могла да опита да се грижи за дете между 5 и 9 години. По случая на възрастната жена са изготвени 3 независими доклада от психолози, социални работници и медицински лица. Срещите с нея са изчерпателни и многократни. Нещата, които е преживяла, са се отразили на нейната фикс идея, защото това е фикс идея, тя да има дете. В главата е била идеята, в момента в който нейните родители си отидат, тя ще може да направи това, което иска. Защото нейните родители не са били съгласни тя да има дете, без да е изключила граждански брак. Тя безпрекословно им се е подчинявала, пренебрегвайки мечтите си, любовите, влеченията. Не съм си давала сметка, че тя ще опита и други методи. Да забремене по метод инвитро или там да се имплантира оплодена яйцеклетка. Не съм допускала. Мисля, че тя се е примирила, но всъщност тя не е. Красимира законно прескача всички процедури, от които зависи дали ще се грижи за вече родено дете, като се възползва от законната възможност да се здобие с чуждо дете под формата на ембрион, създаден по поръчка в лаборатория. Всяка жена, независимо от възрастта, която не може да забременее със своя яйцеклетка, има право да участва в така наречените донорски програми и да получи чужда яйцеклетка от жена, която не познава. Тази яйцеклетка може да бъде оплодена от партньора на жената с проблем или с анонимна сперма от дарител. Нищо не пречи и се практикува създаване на 100% дарителски анонимни ембриони, които се имплантират в подготвените за това тела. И няма изискване бъдещия родител на чужд генетичен материал да преминава психологическо или социално проучване. Напоследък ми прави впечатление, че все повече жени, особено които са прехвърлили 40-те, решават да имат дете по донорска програма. Тези самотни жени използват донорски сперматозоиди, така е. Не може да се каже, че заводи за хора, но просто прекалено много се практикува. Всяка жена да има дете, според мен е в някаква степен мисията на нейния живот.
Тази жена е на 62 години и иска да роди. Дали ще съм утре жива или не, за кого има някакво значение, за никого. За самата мен и аз мога да правя избора. Тоест и затова трябва да родите на 62? Ами да. Аз съм решила, че по този начин мога да си осмисля живота. Процедурата и за подготовка на инвитро в българска клиника е спряна след скандала с раждането на Красимира Димитрова от Русе. Тази жена живее в Холандия. Още преодолява травмата от самоубийството на 25-годишния си син, но е категорична, че не иска да осинови, а държи да роди дете отново. Не искам да дойде момента, в който въпреки всичко, което един осиновител е направил за детето, да се поставя в ситуацията на жалка наблюдателка, как това дете се отдалечава от мен и аз вече за него съм един чужд човек. Въпреки грижите, които е положил за него, детето избира своя път и създава връзка с биологическите си родители. Жените като анонимната ни героиня и Красимира от Русе няма да бъдат одобрени за осиновители по ред критерии, но безпроблемно могат да станат родители на чужди генетично ембриони, стига да намерят лекар, който да събуди физиката им така, че да може да поеме плода, създаден в лаборатория. Законно е и се приема за хуманно. Лекарът, който извърши ембриотрансфера и който ми лекува, доктор Алкан Емин. Вижте, аз не съм лош човек, никога лошо не съм направил. Хората виждат, че има модерни технологии, които могат да позволят сбъдването на техните мечти. Доктор Алкан Емин е от Силистра, работи в Плевенската клиника за асистирано оплождане и е малко над 30-те. Завършил е медицина с пълно отличие, специализирал е в Съединените щати и от 3 години практикува с всеотдайност и амбиция. Дойде при мен разплакана. Каза, че аз съм последният ти шанс. Доктор Димитрова успя да изпълни мечтата си, да забремене и да роди деца. Защо не отказахте? Закон не слага рамка, позволява това нейно желание да бъде изпълнено. Вие произвеждате хора? Не, ние не произвеждаме хора. Ние сме завод за хора. Това не е самоцел. Кой може да каже коя е възрастта? Кой има право въобще да казва на конкретния човек, че ти вече не можеш да имаш деца или пък не трябва да имаш деца, защото си прекалено възрастен? Казва, че това им е била целта на живота. Кристалната детска мечта, ако щеш да имам бебе. Аз мога да кажа също, моята кристална детска мечта е да стана авиатор. И хубаво ще ме пуснат, че стана. Се кача на самолета, ще прибия и себе си, ще прибия тия, които държа с мене в самолета, т.е. бебетата, и ще вкарам в затвора и той, който ме е пуснал. Доктор Георги Вакрилов работи от 20 години в първа АГ болница Света София. Вакрилов има над 500 лабораторно създадени деца в биографията си и все още е част от последната държавна клиника за инвитро оплождане, в която няма донорска програма. От 20 години, заради невъзможността на някои сперматозоиди сами да се придвижат до яйцеклетката, е измислен метод, който да замести естествените качества на мъжката семенна течност, необходими за оплождане. 2/3 от процедурите за изкуствено създаване на ембриони се правят по метода ICSI, който представлява инжектиране на един избран от ембриолога сперматозоид в подготвена от него яйцеклетка. И ако в класическото инвитро при няколко яйцеклетки се пускат много сперматозоиди, които се борят и печели най-бързи и най-качествения, то при ICSI естествен подбор вече не съществува. Освен при невъзможност, този метод се ползва и при всички донорски оплождания, за да се избегне риск от неуспех. Това е инкубатора, където седат яйцеклетки, сперматозоиди, ембриони и който възможно най-добре имитира условията в човешкото тяло. На тъмно, на влажно, и в това нещо седат 2-3 дена. Тия малките 4 капки, вертикалните, са яйцеклетките са вътре. В голямата капка, дългата, като червече, дето е, са сперматозоидите. Значи тия 4 трябва да ги направя горе-долу за 4-5 минути. По 1 минута на яйце. Ако достатъчно много си изпедепцала в цялата работа. Колкото по-малко седат навънка от инкубатора, толкова по-добре. И търсиш нещо, което да ти мяза на сперматозоид, за да го фанеш. Смята се, че като му е прикършена опашката, по-добре опложда. И се смуква в тази пипетка
След това се минава в първата от тези капчици, където едното яйце. Внимателно наглаши си го някъде към центъра на полето да ти е удобно. Проверяваш си дали сперматозоида си е на място. Да, тук си е на място си. Оп. Будеш яйцето. Инжектираш го вътре и се отдръпваш, си отиваш. И отиваш да търсиш нов сперматозоид за следващото яйце в тази дългата капка по средата. Между 20 и 30% става. Накрая. Човек. Красимира Димитрова поръчва своите ембриони в частна клиника в Плевен. Създател на децата на Красимира е младата ембриоложка Нина Ивазова. Знаете, че те ще отидат в една 62 годишна жена. Да. Аз съм чиста през съвестта си, че не съм нарушила нито един закон. Нито този, който го пише в книгите, нито този, който човек носи в сърцето си. Не съм откраднала, за да дам. Жената знае, че дарява, мъжът знае, че дарява. Жената знае, че получава чужд генетичен материал. Това е. И всичко е в рамките на закона. Децата, които 62-годишната родилка Красимира роди, всъщност са деца създадени при тези лабораторни условия от 100% дарителски материал. Всъщност тези деца са децата на донорите на сперма и на яйцеклетка, които носят кодовите названия F0134 и M0050. В Плевен, както и в повечето частни клиники за асистирано оплождане, има банка с донори на яйцеклетки и сперматозоиди. Реалните родители на децата на Красимира са съчетани по преценка на ембриолозите и по поръчка на бъдещата майка. Висок е 1,85 м, 92 кг, с кафеви очи, руса коса, кадрава. Интересува се от коли, мотори. За жената пише доста по-малко. Светла, клинично здрава. Знае се, че е на 27 от Плевен. Няма други деца. Колко струва това да се случи тази папка да направят детето на тази жена? Около 10 000 лева или 10 500 до 11. Някъде в рамките на около 1000-2000, това са нашите разходи по донорката. Изискването за донорката на яйцеклетка е да е навършила 18 години, да е здрава и да е подписала, че няма да търси детето, създадено от нейния генетичен материал. Както и, че няма да има претенции към клиниката в случай на усложнения. Това е една хиперстимулация. Това е свръхнатоварване с хормони, макар и за кратък период. Даряването на яйцеклетки е опасна процедура. Много силна хормонална стимулация на жената с пункция, която в никакъв случай не е безвредна манипулация. Влиза се в подултразвуков контрол в корема, пунктират се яйчниците, всичките там възможни усложнения, които има. Ясно е, че те очакват все пак и някаква финансова облага от това нещо. Половината от тези жени са от нашия град. Другата половина са от по-малки градове около Плевен. Млади, красиви жени. Млади, бедни и хубави жени отдават своите гени за ползване на другия профил – нуждаещи се. Богати, да, хора с възможности. И си купуват яйцеклетката на тази млада, красива и бедна жена от Плевен или околните села. Да, защото мъжът иска да види съпругата си бременна. Алтернативата е осиновяването. Има нещо в бременността, което кара жената да приеме чуждата яйцеклетка като своя. В наредбата не пише колко често една жена може да бъде донор без организма и да пострада. Между две дарявания трябва да има период най-малко 6 месеца. Нормално е да станат 5-6 яйцеклетки. Няма хиперстимулация и опасността за жената е най-малка. Обикновено това е смисъла на донорството, да се получи така един оптимален брой яйцеклетки за инвитро. Под оптимален брой се разбира поне 10-15 яйцеклетки при една стимулация. Това се нарича кощунство. Освен, че усъкътяващо честото даване на много яйцеклетки крие и други рискове. Най-вече за превишаване на нормата от допустими полубратя и сестри. Могат да се срещнат братя и сестри. Вероятността евентуално става все по-голяма и по-голяма. Тази 30-годишна жена от София е дарила яйцеклетки без да взима пари за това. Какво ви накара да дадете част от себе си? Ужасно много чакащи има, които нямат шанс да има дете, ако не им се даде яйцеклетка.
Тя сравнява отдаването на генетичен материал за създаване на човек с даряване на бъбрек. Не искам да мисля. Ще се радвам, ако някоя жена друга е щастлива като мене майка. Защото аз не съм и дала дете, съм и дала яйцеклетка. Откакто у нас изобщо съществува регистър за процедурите по създаване на деца в лабораторни условия, а това са едва 3 години, оказва се, че никой не знае колко деца инвитро са видели бял свят. Родилките съобщават по желание в клиниките, в които са им помогнали да забременеят, дали накрая са родили дете. По същия начин, пожелателна и ненадежна е статистиката за донорите на яйцеклетки и ембриони. Няма единен регистър, от който да става ясно дали една жена дарила свой генетичен материал, реално вече е биологичен родител на допустимите 3 до 5 полубрати и сестри. Не може да се хване дирята и на мъжете донори на сперма. Всяка клиника води своя статистика и гарантира пред своите клиенти, че не злоупотребява прекалено често с употребата на даден ген. Ние си водим наш регистър, който отчитаме колко пъти сме го използвали този донор. Друга клиника, ако отиде този същи човек, може ли да се гарантира, че... Няма как да контролираме този процес. Стремежа е за една инвитро процедура да се получат максимум качествени ембриони, от които обикновено 3 се връщат и се очаква поне 2 да се реализират като бебета. Останалите готови деца се замразяват, унищожават или даряват. Оказва се, че няма регистър, който да води бройката на замразените ембриони. Те се водят на името на майката и независимо дали са 1 или 10, съществуват под един номер. Реално, никой не може да каже със сигурност какво се случва с тях и колко са. Да, те са под един номер. Това са 9 души с едно и също ЕГН. Това са 9 потенциални човека. Точно така, да. И до сега никой никъде не е описал какво се случва с тези ембриони и яйцеклетки. Да, всеки ембрион трябва да бъде уникален. Всяка яйцеклетка не може да бъде, но всеки ембрион вече, той може да бъде уникален, за да има контрол върху това, което се случва. Статистиката мълчи и по темата какви експерименти са разрешени от закона с формулировката дарение на ембриони за научни цели. Това е пропуск в света, но ние сме тези, които трябва да го поставим много сериозно този въпрос и за нашата малка държава не бива това да го има като опция, да може да се даряват свободно ембриони. Хората реално не си дават сметка, че ембрионите и яйцеклетките, това са всъщност техните деца. Преди 2 години българската писателка Людмила Филипова пише книгата «Стъклени съдби», в която зад паравана на художествената измислица всъщност разказва мащабите и рисковете от безконтролната търговия с генетичен материал. Това са реално насила произведени сираци. Единственото, което се иска, за да осиновиш ембрион, е да имаш достатъчно пари. И последното нещо, което тези хора се сещат, са реално правата на бъдещите хора, които те създават. Това са неродени деца, които ще бъдат заченати от една инвитро процедура. Които нямат права. Да, които нямат права. Той е също толкова важен, защото си носи всичките гени на неговите създатели, на неговите родители. Макар и те да не се наричат майка и баща. Защо приемате, че те са чужди? Това, че тя ги е носила в себе си 9 месеца, може би означава нещо за нея. Децата са нейни, тя ги е родила. Страшното при осиновяването на ембрион е, че тогава детето почти никога не осъзнава, не разбира, че то е осиновено. Защото майките, които си имплантират ембрион, който да родят, те се опитват да вярват, че това е под някаква форма тяхно дете. Доктор Георги Стаменов е сред най-активните защитници на правата на семействата с репродуктивни проблеми да получават финансиране от държавата за своите инвитро опити. Доктор Стаменов е и сред инициаторите за създаване на електронен регистър на донорите. Той е лекарят, направил възможно 52-годишна жена да роди близнаци. Аз не слагам знак за равенство между осиновяването и донорската програма. Това, което говорихме вече, говорейки за промените в наредбата, ще има граница възрастова. Освен възрастова граница, може би трябва да има и правила от чисто социален характер, за да се удостовери, че тези хора имат правото на такава програма. Трябва да има някакви проверки за бъдещите родители, защото, например, в България идват много двойки от цял свят, които се възползват от факта, че в България няма никакви проверки, никакви задръжки. Донорските програми в България да бъдат единствено само за българки.
защото опасността за страната ни от тъй наречения репродуктивен туризъм. Някой решил да дойде в страната ни, за да използва български яйцеклетки, за да си забремене, да си отиде да си плати, е много голям. Виждайки това, което аз съм направил, това е наистина за мен огромен успех. Да видя щастието на хората в техните очи. Не е правилно. И най-малкото не трябва да се хвалиш с това. Това е грешка.